Ne, ne, David Deck. Mi ti trebamo misliš po principu. Еми аз дойдех преди тебе. Ти си много бавен. Тичай малко с нож. Много си слаб. Уау! Не знам кой те убива. Значи със снайперче ще ми играеш, така ли? Добре, добре, добре. Щом със снайперче ще... Щом със снайперче ще играеме. Аз се стегам са със снайпер. Ти мисля, че... Аз само... гледам да победиш, да не се разбикаш па. Още седи там. Казах ти, тази игра не е... Та не е кемпене, тази игра. Мото момче. Ей, ми видели, като си показа главата и направо... веднага изстрел. Ти наприх. Чакай малко. Дет съм. Айде почва другата игра. Ма брат, това е пистолет! Ти ма умен ли си? Айде, само с дигъл ще играя. Ники Иване не фуща нещо, учи пати.
си слаб. Еми аз ръшкам. Аз ръшкам. Вау. Добре. Пак играем оттам. Пак играй оттам. Щом ще играеш оттам, хубаво. Играем. Знаеш така колко бързо е така? Е така те изгоря. Е така. Ники, чай, изчакам те да гръмне поне бомбата. Ай, аз ще играя, ти ми играе там, до кашончето. Аз ще ръшкам. Чули, от стълбите. Играй ви пак там. Кое? Давай, Ники, още една победа. Айде, скриншот, цак. Опа.